Вината и просекото на Весковадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Весковадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Весковадо. Хилядолетна култура в една бутилка. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Дарт. Започва предаването на Чаша вино. Аз съм Десислава Танасова. Днес посещавам това издание на изкуството. Ще говорим с един много интересен художник, една много интересна и колоритна личност. Ще говорим за неговата нестандартна изложба, която е поместена в музейния комплекс в Банско и носи името Пътуване във времето. Изложбата е подредена в зимната ни столица, така да речем, зимния ни курорт Банско, с съдействието на програма, произведено в България. За всичко това сега ще разговаряме с моя събеседник Краси Тодоров. Аз първото благодаря за поканата и за възможността да говорим в тези сложни времена за изкуство и духовност. Да, енмерните пространства са свързани преди всичкото с нашето разбиране за това, че е всъщност сложна материална субстанция. Нашето съзнание е нещо много по-сложно. Може би не се замислим достатъчно, но всъщност нашето съзнание е в енмерност. Защото ние сме свикнали да говорим за разбирането ни за триизмерност на пространството. Реално погледнато, когато ние работим с нашето съзнание, влизаме в една много сложна дименсия от пространство. Паралелност, много на брой различни видове, енергийни, финно-материални и така нататък пространства, в които нашето съзнание пътува свободно. И как се ражда идеята, и как се ражда формата, и как се ражда всичко това, което ние представляваме като личности. Това е изключително интересен феномен, защото разбирайки за него, ние разбираме всъщност смисъл на живота ни. 20 години са необходими, може би, само да разберем, че сме в началото на един период на изследване и разбиране за това, че в края на краищата истината не е това, което виждаме. Истината е в нашето съзнание. Защото в нашето съзнание ние сме екип. Ние сме целият свят. Ние сме целият цивилизационен модел. Ние разбираме всъщност, че нашата връзка е безкрайна. Защото там попадайки, няма много от нещата, които в момента ни притесняват и ни създават дискомфорт в живота. Толкова така запленяващо говорите, че забравям да задавам въпросите. Изключително интересна е тази материя и адски непозната. Затова, може би, наистина имаме нужда от хора като вас, които да ни вкарат в това пространство или поне да ни обяснат това пространство какво е, къде се намира и какво ни дава. Повода да ви поканя беше една изключително впечатляваща изложба, на която аз попаднах в Дома на изкуствата в Банско. Нещо, което наистина виждам за първи път и нещо, което остави огромен отпечатък върху мен. Малко е да се каже, че е изкуство. Това е така една изложба, нестандартна, която носи името Пътуване във времето. Аз първото благодаря за това, че след като вие сте посетили изложбата, имате интереса да говорим. Моето разбиране от години наред е, че всъщност аз не искам да налагам моите разбирания по никакъв начин, но така или иначе в процеса на моята работа и в процеса на изследване, защото това е един процес от повече, разбира се, от 20 години, но реално погледнато ние започнахме да се занимаваме в началото на този век с ZNR технологията. Или, да, много е интересно сега. Това минава през различни етапи, през различни имена, различни неща сме представили, различно озряване и така нататък. Но всъщност цялата тази история започва с ножичка. Рязане на хартийки и лепене на хартийки. Нямаше скенери, нямаше принтери, нямаше никакво оборудване. Значи, за да експериментираме, трябваше просто да затвориме
реалния офис, който работехме, и бизнеса си и така нататък, и да се обречеме на търсенето на всичките тези отговори, които ние намерихме и може би търсиме в самата техника. А как се зароди идеята? Откъде всъщност така получихте? Технологията и идеята се зароди много отдавна. Всъщност това е, тъй като преди да уча в академията, имах така по семейни причини, трябваше да уча. И трябваше да уча ПГС. Така се случиха нещата. И всъщност единственото хубаво нещо, което ми се случи тогава, беше, че се запознах с геодезията. В геодезията тези проблеми са решени, тъй като това нещо е свързано с картография, с много други необходимости, които от край време се използват, от хиляди години. И в края на краищата това беше голямото предизвикателство за мен. Но си задавах въпрос още тогава, как мога цялото това познание да го вкарам в свободната форма, разбирането. Защото едно е, примерно, как се сканира, да кажем, терен, планини и така нататък. Да, а другото е как да направим така, че това нещо всеки ден в нашия живот да бъде приложимо за изследване на видимата и невидимата материалност. И тук, когато започнахме да го правим, се оказа, че ние нямахме нито скенери, нито така нататък. И ходех в Пирогов, аз не влизах в Пирогов и не влизам по принцип в болници, но това беше голямото предизвикателство. Една такава тръпка. Да, вкарахме восъци, вкарахме метали в сканерите, които са професионални и така нататък. И разучавахме как и по какъв начин да трансформираме информацията. И това беше първите прохождащи етапи в техниката. Но това нещо ни отвори всъщност очите да разбереме, че това наистина е голяма промяна в нашето разбиране. Наистина е така изключително интересно звучи всичко, обаче някак си сякаш звучи трудно. Влагате много от себе си, влагате така много чувство във всичко това, което правите, и то се усеща в творбите ви, разбира се, но самия метод изглежда адски сложен. Аз успях да се докосна до едно от произведенията ви, в които всъщност се виждат пластовете, с които се създават тези всички творби. Разкажете малко повече, защото е много интересно. Да, всъщност това, това което ние се различаваме, това, което се придържаме, защото няма да крия много световните изобретения в това отношение, принтери, сканери и така нататък, стартират около 2004 година. Ние правихме Олимпиадата 2002 година с цяла колекция от нашите продукти. Няма да крия, че всъщност нашата идея беше да се задържиме на нивото на познанието, в което със собствените си ръце ние създаваме и разучаваме формата. Защото принтера е инженерната работа, CNC-та и така нататък, периферии всякакви. Но когато вие вникнете и разберете, че едно сечение ви дава информация, защото в това сечение може да бъдат вкарани букви, може да бъдат вкарани символи, може да бъде скрита енергия, защото всяка една буква в момента може да бъде замерена след това и променя енергията на самата структура, което означава, че всъщност тук може да си отговаряме на въпроса за вътрешна, невидима и външна невидима енергия, и за контура, който ги обхожда. И това нещо в момента е интересно, защото това ни даде възможността да се докоснем до слепи хора, до ученици. Направихме програми, които наистина са интересни, и бяха с 56 000 училища. Но то неминуемо буди интерес сред учениците. Тези нови технологии са пък. Ние живеем във времето на технологии. Ами не само това. Значи в момента пред мен много пъти идваха учители така в моята длъжност, която беше. Идваха и питаха: господин Торов, хубаво, много хубаво, но ние какво да правим? Викам, учете се от учениците. Те разбират много повече, защото те си играят с технологиите, да, които в момента ние не познаваме и не искаме да познаваме, защото ние сме друго поколение. И аз самия не приемам телефона като нещо, което е, нали, много необходимо за мене. По-скоро го оставам някой да играе с него и така нататък, или да ми каже как да направя един какво си. И тогава въпросът е, ми вие се занимавате с технология. Да, но аз се занимавам с технология на мисълта. Защото в край на краищата... Да, идва голямата тази разлика. Да, в цялата тази история разбиранията пак се свеждат да пипнете, да имате време да осъзнаете, да подредите нещата и да видите какво представлява наистина това пространство, с което ние се занимаваме в момента. И точно това е ZN Art. Разкажете ни малко повече и защо ZN Art?
самите символи? Това е, може би, най-точното определение. Много пъти съм се възпротивял на думата 3D, защото реално погледнато съм човек, който има дълга история с работата с тези продукти и така нататък. И се дразна, когато некомпетентно се използва термина 3D. 3D програма. Първата програма, която е за триизмерен дизайн. Когато говорим обаче за нещо повече, защото когато правим една посмъртна маска, ние не правим човек, ние правим посмъртна маска. Какво трябва да знаем, за да направим нещо повече? Тоест, душата ли е това? Енергия ли? Какво е? Значи, за да открием всичките тези механизми, ние разбираме, че в края на краищата има нещо, което е повече от 3D програма. И в края на краищата Z и N, когато се въртат, се получава пространство, защото Z е края на познатото нам пространство, т.е. триизмерност, а N, вече това е определена дефиниция за безкрайност в измеренията, в които ние попадаме. Всъщност това са измеренията на нашето съзнание. Много интересно звучи, всъщност две букви, каква символика носят със себе си и въобще какво звучение и значение имат. Понеже два пъти споменахте думата енергия, изкушавам се да ви попитам откъде черпите тази енергия в тези толкова трудни времена, когато наистина изкуството някако остана на заден план, забрави се. Изместиха го политика и пандемия, които неминуемо са в нашето ежедневие. Откъде черпите тази енергия и сили, за да продължавате да творите? Ами честно казано, не е лесно. Обаче, точно сега се проверят дали всичките тези принципи, за които говорим, са истински. Дали ще се опитваме да налагаме или ще се опитваме с търпение и с уважение към зрителя да подаваме по-малко необходимата информация, за да може развитието да е комплексно. Преди всичкото на децата, на младите. В момента как няма да е трудно, когато децата в момента нямат основа, върху която да градат личността. Аз лично съм имал великолепно детство и благодарение на това нещо мога да кажа, че в момента имам критерии, основа и моя лична гледна точка към живота. То не случайно са казали, че всичко е кодирано в детството, така че ако там пропуснем годините... Аз съм отворен, за да променим нашата държава, защото тук, мога да твърда от моята работа и от всичко, съм тук, защото това е невероятно кътче, в което енергиите, космическите енергии, тези енергии, които ние не виждаме, но те спомагат за развитието ни като народ и ни пазят по определен начин. Познанието, което има, и начина, по който са направени и нашите съкровища, и разбирате, са много по-различни от, може да се направи равносметка, защото в момента в изложба пътуването във времето, точно това е, че ние пътуваме и правим една съпоставка между Тракия, Египет, Вавилон. И знаете ли, ще ви дам един пример, когато това нещо може да се разгледа, защо е важно? Защото отидох преди няколко години, няма да бъда точен, ако кажа, в Лондон и гледах изложбата на Аз Ашур Банипал. И какво се оказа, че понеже аз влезнах екзалтиран, снимах и всичко да се документира изложбата, защото тя беше изключително интересна и между другото човек, който ни каза за нея, живее в Кюстендил. Чудесно. Така. И в момента, когато се върнах и когато гледах снимамата история, съм потресен, защото виждаме Грайфер на колесницата на Ашур Банипал. Грайфер, гуми. И то го има в камък, в история. Но никой не си задава въпроса, нали, как там има самолети, вертолети в Египет. Да, има такива неща. И когато ние ги виждаме, разбираме, че има нещо, което е извън нас, извън нашите познания. Как да стигнем до него? Като изучаваме, като се занимаваме, и като търпеливо разбираме и възпитаваме в себе си критериите и вкуса, които са ни необходими да израснеме като хора. Запленена съм от философията ви и тук веднага идва и следващия ми въпрос. Освен пътуване във времето, вие сте пътували навсякъде по света, изключително богата автобиография, международни награди, международни участия, Москва, Албания виждам тук пред себе си. Кой ви накара да останете в България? Защо България? Защо България е по-специално от всички места, на които отивате и винаги се връщате? Аз
ще кажа следното, че всъщност имах билет за пътуване за Индия. За жена ми и дъщеря ми. В момента всичко беше организирано и така нататък. Бяхме на триенале, на акварела, където имах участие на всичкото отгоре. И в един момент дойде предложение да направим една експедиция, която беше за Родопите и трябваше да избера дали кое от двете. Индия или Родопите, така ли стоеше въпрос? Да. И всъщност аз отказах в деня, в който трябваше да замина, се отказах и заявих на съпругата си, че няма да потъм. Тя ми се обиди, разбира се, и така, но в края на кращата ме разбра, надявам се. Но това беше много труден избор, защото за мен има неща, които са невероятни, които ни карат да бъдем истински големи личности. И това нещо е в момента нашата земя. Повярвайте ми, в момента от нещата, които съм видял, тъй като, нали, по една или друга причина съм обиколил цялата държава. Горе-долу имам представа от културните пластове, от историята, от археологията и от невидимия свят, който ни обкръжава. И всъщност в всичките тези енергийни хранилища на нашата памет, на паметта на предишните структурни същества, които са преди нас, ние може да видим, че има и голямо завещание, което трябва да използваме. Това е нашия, може би, нашия начин на живот. Откривате всичко това, целият смисъл тук в България? Ами, неповторима държава. И в момента се надявам, че когато на едно време съм произнасил думата България с гордост, надявам се да се върне и това време в момента, в което ще си кажем, да, ние сме българи и не се срамувам от това. Надявам се наистина да се случи, всички работим в тази посока. Хубаво е да вярваме, че нещата, по-хубавите неща предстоят. Връщам ви пак към изложбата, защото имам толкова много въпроси, дори не знам точно откъде да започна. Всички тези скулптури, които аз видях и които зрителите в момента виждат на екрана, изглеждат като истински смисъл. Такъв, че въобще не подозира човек, че под цялата така изваяна скулптура седят просто пластове хартия. Аз наистина не разбирам тази магия. Как стигате до това съвършенство в крайния резултат? Аз благодаря на въпрос, защото е много по-дълбок. Всъщност хартията е материала, който наистина за мен беше основополагащ, за да може да се докаже, че всъщност ние не променяме просто познанието, а променяме и технологиите и разбиранията си и навлизаме в материалността по съвсем различен начин. До сега хартията е използвана по един конкретен начин. Това са книги. Значи имаме включително скулптор, папиемаше и така нататък. Но, когато ние използваме конструктивността на самия материал, и създаваме обект от съвсем друго измерение, със съвсем друга естетика и със съвсем друга информация, която е вкарана вътре или която е оставена, която, защото тук има негатив, позитив, по различен начин третирана, то това ни променя разбирането въобще за използването на материалите като цяло. Хартията е най-малко. Значи ние сме правили скулптури от стъкло, може би сте видяли, да, в момента. Да, стъклените също стъклени, са така впечатляващи. Метални, така и се стига до инженерните продукти, които са 3D принти и така. Всичките тези технологии, те се развиват с неимоверно бързи темпове, защото човечеството е на границата в момента и тази информация, която идва, тя идва за да ни промени. Но както знаем, че много от големите цивилизации може би са сбъркали в преценката си и може би поради тази причина ние все още не знаем точно какво се е случило. Сега много ми се иска, че нашата работа и това, което се занимаваме в момента, е да даде основа и да отвори очите на младите хора, защото тук това е един безкрайен процес на озряване на много по-високо ниво, защото ние работим директно с нашето съзнание. Този метод ни дава възможността да разбереме не само, че може да направим формите и така нататък, а да вложиме енергията, която е необходима за промяна. Защото много пъти са ми задали въпрос, когато правя картини или когато така, къде е, понеже аз използвам компютърните периферии, дигиталните неща и така нататък, защото считам, че там е бъдещето. Но има и нещо друго, че във целият този процес ние трябва да влагаме частта от нас, личната. Как и по какъв начин, то е ясно, инструментите са същите. Енергията само е важна. Да, защото е време, в което ще се признаят някои от нещата, да, както са се признавали четките.
и както се признава Ренесанс и така нататък. Това са различни технологични познания, които се развиват във времето. Сега в момента човечеството трябва да разбере и това е ясно, че всъщност информационният поток, който съществува, той е на нивото вече на директен контакт. И това нещо променя цялото общество. И обществото е главно за тези неща. И ние трябва да се възползваме от ситуацията, да си бъдем полезни и да направим обществото по такъв начин, че да търсим начина за развитие. Като човек, който години наред се занимава с изкуство, казахте, хората сме гладни за изкуство и жадуваме за да видим нещо различно и нещо хубаво. Как във времето се промени желанието към хората да усещат изкуството? Много сложен въпрос е, защото, да кажем, Аватар отвори, не случайно, но очаквам на 16 декември, понеже аз съм роден на тази дата и очаквам с нетърпение подарък. Да, подарък. Да видим дано да излезне. Но Аватар отвори една нова страница, примерно в медиите, в изкуството, като разбиране. Защото използва формули, които са обогатяване, визията и усещанията. Дава ни възможността да преминем в други усещания. Интимно, вътре да влезнем и да разберем за какво става въпрос. Много по-дълбоко. Всъщност, този целият процес е същия. И ни дава възможността ние да влезнем изключително дълбоко в разбиранията за физика, за математика, за истинските стойности, за трансформация, за телепортация, как пътуваме със съзнанието. Значи аз съм един пътешественик в собственото си съзнание. Наука, и това нещо в момента е наука. Бих искал да науча младите хора да пътуват, защото това е... Не е необходимо да гледаме кой какво прави. Необходимо е ние да правим това, което чувстваме. Много добър финал на нашия разговор. За съжаление, предаването е към своя край. Сега по традиция ви давам една снимка на нас двамата. Изглеждаме чудесно. Надявам се да имаме такава енергия. Така че ще ви помоля да напишете своето послание тук в сивото правоъгълниче за зрителите на телевизия Дарци и екипа на телевизия Дарци. Отзад предполагам. Ако предпочитате отзад и мислите, че нещо по-дълго може да напишете, да. Чудесно, ще го прочетете ли на глас за нашите зрители? Нека бъде културата. Нека бъде културата. На здраве за този удохотворен разговор. Много интимен, защото наистина се споделиха изключителни неща за вас, за изкуството, за пътуванията. Навсякъде, към себе си. Така, да се надяваме, че ще може заедно да пътуваме. Да се надяваме. На здраве. На здраве. Сега пак по традиция ни подаряваме на бутилка вино, специално от екипа на телевизия Дарца. Заповядайте. Благодаря. И още веднъж благодаря, че ни отделихте от времето си. Попътувахме във времето, попътувахме и към себе си с мой интересен събеседник. Сега се разделяме. Останете с програмата на телевизия Дарц. Ще бъдем отново заедно следващата събота. Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка.